Какво става, хора? Аз съм Баката и днеска е време за видео. Малко ще подсъкаме туй. Да знаете, че това сега го снимам за YouTube и сигурно ще бъде днес на 12 януари. Ще бъде качено към 1 часа някъде. Така че абонирайте се за канала, дайте по един лайк. Това е първото видео на този телефон, хора, така че да видим как ще тръгнам. Това видео може би ще бъде доста интересно, защото по принцип, между другото, тази Спонда Boom 2 е игра от вчера, така че съм начинаещ. Така че на нея ще играем, хора. Станов 2, извинете, моя грешката. На Станов 2 ще играем. Да видим как ще е моето представяне. Хора, айде на това видео поне да направим 10 или 15 лайка, коментарчета 5-6, абониране 5-6 и аз ще съм доволен. Това ще го взема след някакво време, така че сега ви какво ще правим. Шоп. В шопа не мога да взема аз майче нищо по ID тук се свързвам да игра с приятели. Така че аз викам да видим какво става тук. Play. Айде, хора. Да, аз съм луд. Аре, хора, почваме да играеме. Пожелайте ми късмет, начинаещ съм. О, не бе. Не, тук само на... Леле, аз умра. Това е бой. Ужас. Хора, резил. Те ще се стрелят явно. Аз ще се бия. И то с голи ръце. Ай, хора. Почвам да играя. Боже. Хора, ще се изложа. Не. Казах ви. Защото трябва да чакам.
Хайде. Бийте се поне, бе. Абе, тапанар, пан. Нямам друго оръжие. Ужас. Имам колко... Уоу! Хара, бе. Бийте се, бе. Хара. Казах ви на тая игра разбирам. Ама я е на тая разбирам. FC 25 или FC 24, не знам какво е това. Ама ако се зачуете, що съм толкова слаб 9-3, защото ония ден без да искам си изтрих играта и сега почнах от начало. Ама важното е, че го направих 9-3 за 3 дни. Така че аре AMG, завиждай ти. Да. Ще ви покажа за какво стана реч. Горе-долу съм добре. Мисля, че един защитник имам 101. Което нищо не е все пак. 9-3 Аржентина. Може ли аз съм напочвал? 9-6. Докато го вземах, ще има доста да се потрудя според мен хора. 8-9. Ама аз не се нуждая от 8-9. Взимам ги, задължително те ги взимам. Това задължително го взимам. И това ще го взема. Ама да бех взел 2-9-4-9-9. Да видим как ще е тогава. Да, 8-5-90 ще ми даде, ама това е 79 стотинки. Ми се пане 9-5, аз ще отключа. Не бегни, не взимам. Ето. Моята група. Хора участват. Да не кажете, че аз съм на английски Комани. Комани, ето го отбора. Това много ме дразни. Лъмъто. Лъма, ами това е май най-силният ми лъм, хора. Честно вика. Друг няма по-силен от него. От Вини Джуниор, така че аз съм с националка Аржентина, баце. Но те ми се падат. Знаете ли какво значи? Сега изиграм един матч. Примерно, ако се падне Реал Мадрид, той е испански отбор, все едно играят Аржентина срещу Испания. Те не ги знам какви са. Ама да кажем, че това е Саудитска Арабия срещу Аржентина. Добър ден, уважаеми зрители. Добре дошли на стадионът на Катар, където ще си играем матчът между Саудитска Арабия и Аржентина. Начало на срещата, топката е за Аржентина. Така е техна жребия, всичко е доказано. Има го. Аржентина разиграват доста добре. Първи матч в това световно първенство за аржентинците е това. Първи матч от груповата фаза. Какво нарушение видяхме току-що срещу точно ето този играч Венисиус Джуниор, който сега нахлува в наказателното поле. Ще подаде ли към Мохамед Салах? Мохамед Салах с пас към Берлион и засада има там обаче. Да, засада е. Можеш ли да се обърне и да стреля Мохамед Салах? Но знаем, че той пипнали по крилото, искали да се лакоми, няма спиране и направо много рискован пас беше това току-що. Венисиус Джуниор. Доста добре се справи и той. Мохамед Салах, двете крила са железни.
Защо и двете ли? Защото и Мохамед Салах много добре се справя. Той сега ще стреля! Какъв гол! 1-0 за Аржентина! Като се заговорихме за двете железни крила, ето че едното Мохамед Салах се изявява в 23-та минута на матча. Ето за това ви говоря, когато крилата направят възможностението и нападателите са върнат играта. 1-0 в полза на Аржентина и тук има фаул в полза на Саудитска Арабия. Нарушение, точно така. Там ще има дълго центриране, не става. Ето го отново Салах. Каква техника само в Мохамед Салах. Не спира и не дава. А сега Джуд Белингам ще се опита ли да стреля? Белингам, да! Но над вратата остава изстрелът му. Доста добро представяне наистина за сега от Аржентина. До сега матчът върви достойно. Защото и Саудитска Арабия има какво да показват. Мохамед Салах. Ето го. Играе по крилото Мохамед Салах. Той ли може би владеещият се топката на това по време. Явно да. Опит втори! Ето го и втория гол. В 41-та минута Мохамед Салах вкарва втори гол за Аржентина. Много голяма крачка и крилото изявява, че този матч той трябва да получи 5 звезди. Замахът, ударът. Това е любимата позиция на крилото. Със сигурност второто по време той ще бъде заменен с някого и краят на второто по време е това. Би трябвало сигурно, защото той днес направи велико способен матч. Великоспособен, така че наистина аплодисменти за Мохамед Салах. Второто по време почна, а сега Венисиус Джуниор. О, какви финтове, каква класа от бразилската империя. Казва Мохамед Салах, те бразилците имат много класа. Венисиус Джуниор нахлува. Удар на Джуниор! Топката е във вратата. Мохамед Салах по същия начин и Вини Джуниор от другото крило. 3-0 в полза на Аржентина в 53-та минута. Това са крилата. Днешния мач само крилата действат. Явно нападателите, халфовете и са заспали. За което наистина. И Аржентина до сега може би са сложили вече край на матча. Саудитска Арабия ще се опитат един гол да вкарат поне. Нещата ще им се сбъднели. Мартинес е много добър вратар. Обаче там има смяна. Гризман на Халанд и корнер за Саудитска Арабия. Как знам, те са доста добри в статичните положения. И да! 3-1. Саудитска Арабия връщат един гол. Като ви казах, че са добри в статичните положения, ето, изявявата е наяве. Жълтите връщат един гол. И общо взето начало сега на топката за аржентинците. Венисиус Джуниор. Той е наистина един от много добрите. Впада, той иска там нарушение, но такова няма да бъде отсъдено. И сега да лиза на тази грешка ще Саудитска Арабия могат да направят контратака. Да, могат! Спасяване! Топката е във вратата, матчът е интересен. Саудитска Арабия се връща директно в срещата и не се е отказала от нищо. Имат ли шансове арабците да изравнат? Ако имат еха наистина. Имат ли наистина еха? Много равностойен, интересен матч. Не го пропускаме. Мохамед Салах. Няма кой да му пипне топката на този пък. Ревери Анберинът е много мощен, както знаем. Много обича да играе и мощно и силно. Антуан Гризман. Удар на Антуан. Спасяване. Сега един корнер, който
ще бъде ли използван както трябва? Спасяваме още един корнер! Какъв стабилен удар! Само от страна на аржентинците. Още един корнер. Аржентина са тръгнали с много сериозен натиск. Центриране. Там обаче вече корнерите преключват и сега опасност. Сега опасност след всички тези корнери. Саудитска Арабия са с шанс да се върнат в срещата. Саудитска Арабия могат да направят чудото на величието. Ето го и него. Грефалене! О, боже мой! Това беше великолепния шанс за връщането на арабците. Пасът не мина, а сега да не говорим, че има още малко време. Винисиус Джуниор подава към Антуан Гризман, тръгва той край на матча 3-2. Интересна среща. Хора, да ви е харесало видеото. Чао!